Moin! Тук ще съм се върнал от училище. В часа е 13:58 и тръгвам към вкъщи. Много се радвам, че 2 дена мога да си отпочина. Поне 2 дена си отпочина. И да ви кажа, той е сега минус 6 градуса. И да се събуждаш в 6 часа и да излизаш в студеното време, да си да чакаш рейса направо. Не е хубаво това. Сега се прибирам и часовете в училището ми са на куп. Тоест имаме 3 различни предмета на ден и 6 часа на ден. Тоест 2 часа седим. Например, аз имам 2 часа математика, другите 2 часа физкултура и последните 2 часа английски. Не е като в България има 5 предмети на ден или. Да. И така. Много бих се радвал да дадете един палец нагоре, да се абонирате, за да не пропускате нови видеа и хубав ден! Бай-бай!